Голфа изкара 252 коня, 387 Нм, замерва на няколко пъти, но той всеки път изкара различни резултати. Да. Той почна да намаля от 290 и аз чудя защо да намаля, защото е с хубави части прави. Тя е с К04, нали, с инжектори, с БОВ. Има потенциал да бъде около 300 коня, даже 300 и повече. Да. Но той ми намали много колата и мен във високите наистина не ми харесваше как бъде. В ниските Във високите не те харесва. Във високите наистина беше бая тромавишка, на драги беше замервана 15-16 секунди, което беше много зле. Пък в момента Голфа е пренастройван и е 300 плюс, 300 и малко и ги прави за около 11 секунди на драги. Да. Спортно качване. Спортно качване, погледнете само за какво става. Просто не опира ли, като минаваш напред-назад? Не. Не, въобще не опира. Въобще не опира. Изгледа много ниска, но не, аз съм карал с 5 човека и един отпред и 3 отзаде на дълъг път, никой път не е опрял. Няма проблеми. Не, само толкова ниска. Добре, джантите? Какво ще кажем за джантите? Джантите са BBS RS2, за съжаление нямат капачки. Да. Защото съм ги махнал, откраднаха мята капачка. Крадат ли ги, бе? И ми откраднах. Да зададеш малко сега да я чуем и после да наповозиш, какво ще кажеш? Айде. Айде. Много пукане, много нещо направо. Малко не сте гумите. Малко не си иска гумите, наистина. Сега да те питам 0-100. 0-100 не съм ги пробвал, защото много върти гуми. До трета ми върти гуми. Иначе горе-долу 4,5. Тук ще е много шума, много макей в тунела, как съм чува. Сега ще минем един тунел. Да чуем. Все пак колата се продава и ако някой има интерес, аз ще му оставя инстаграма долу в описанието. Ако някой наистина има интерес, може да се свържи с него. Това беше от този Голф. Ще чакаме ерката. Защо пък не да направим още някакви видеа с Голфа от някоя друга гонка, нещо такова, примерно. Ние не правим такива неща, всичко е законно, генерациите са законни, гонки не се правят, нали така? Не, такива неща не правят. Така че кара се по ограничението, карайте и вие по ограничението. Така, благодаря ти много, че участва в този клип, надявам се да ти е харесало и се надявам на вас също да ви е харесало, така че дайте палец нагоре, ако искате още видеа с този Голф. Довиждане!